Освен всичко, новия ден носи във фермата и писмо за нов традиционен български обичай, който обаче, неочаквано за всички, освен усмивки, ще породи и напрежение сред фермерите. Скъпи фермери, традицията, с която ще ви запознаем днес, се нарича Ирминден. Това е български обичай, който нашите деди правили заради змиите и гущерите. На него са изпълнявали обреди, целящи пропъждането и предпазването от тези гадорийки, както ги наричали праотците ни. В народните представи змиите излизат от дупките си на свети 40 мъченици или на благовещение, а на Ирминден излиза техният цар. Старите хора вярвали, че който работи на полето в този ден, ще бъде охапан от змия през лятото. Пъденето на змиите се правило от стопанката на къщата. Тя вземала машата и ръжена от камината и дрънкайки с тях изричала заклинания. Александра продължи да чете за останалите ритуали, свързани с днешния обичай, след което жените побързаха да се нагиздят и да се направят възможно най-красиви. Без Ваня Стамболова обаче. Ратайката на Георги е недоволна, че вчера не е имала право да участва в открития урок по българска история и затова днес е решила да инициира своеобразен мирен протест срещу властта на продукцията. Ваня, какво правиш? Вече искам да те питам. Допреди Гримирам се. Мисля, че тук фермата е отражение на това, което се случва в държавата. Тъй като ние в момента с Симеон сме най-ниската прослойка на обществото, вчера ни беше даден шанс да влезем в история и така по този начин ние да се обогатим културно и исторически. Когато става въпрос за най-бедните, властта никога не дава шанс на тях да се образоват, а когато става въпрос за масовка, както е днескашния обичай, винаги се използват всички хора. Какъв е проблем? Добре, защо така не питаш, се едно си слагаш просто сенки за очи и ние те питаме глупости? Виж каква яка касация направя. Тя си е преценила, бе. Никога не съм чувала за този обичай и не мисля, че гущерите и змиите ще бъдат прогонени по този начин. Те все още са тук. Айде, момичета, да изгониме гадовете. Спокойно, аз съм ги изгонила вече. Ти ще ги оплашиш така. Именно. Никога преди не бях чувала за тази традиция Ирминден и ми беше много интересно да разбера каква е тя в детайли. 3 и... Бягайте, змии, гущерици! Я, рамята зад вратата! Къвя сека главата, къвя фърля обарата! Бягайте, гадори! Ето тия Еремия! Ари, бягай, бе! Чезвай! Айде, чезвай! Много обичам такива обичаи с много компоненти за съчетаване. Момичета, айде сега да си вземеме глината и да я сложиме в пръсте и да газиме, ама хубаво. Ама така, че да им смачкаме главите. Айде. Момите трябваше да оттъпчат глината, за да се направят подници и сачове. Е така. Ако може и като хура да го направим отгоре върху кълта. Ама кой ще пее? Бягайте, змии! Бягайте! Гущерите! И гущерици! Раз, два, три! Хубаво! Така! Змия да се не мерне тук, освен нас петте. Абе, като се замисля, ние вътре сме 5. Чакай сега. Аз съм змия, Русица е змия, Алекс е змия, Христина е змия и Ваня е змия. Какви змии гоним тогава? Още сме тука. Да я завиеме хубаво. Айде. Да къвърдяса. Така. А ние през това време ще ходим да спретнеме зелници и до вечера да посрещнем и мъжете. За мен най-приятната част от обичая беше направата на глиняните съдове. Никога не съм правила глиняни съдове, освен това, което сме правили тук във фермата, но ми изглежда страшно интересно и ужасно трудно. Направи ли я кръгла?
Христо, страхотно се справяме. Дай с нещо да я оформим. Да не е такава безформена. Да, ще го слепат и точи друго. Давайте. С Алекс трябваше да направим една тавичка, която стана много хубава. Така съчетахме и двете творчество. И нищо и моите 2 леви ръце, ама мисля, че стана много хубава. Тавата ни става хубава. И аз така си мисля. Чакайте, дали ще не стигне. Вън демон! Вън змии гущери. Накрая опрахме чергата в реката и дано с това да сме изгонили всички змии и гущери, така че на крачка от финала да няма удари под кръста. Айде, момичета, това да го изпереме и да се чергите. Приключва с тия и никога повече тук змии и гущери да няма. Освен нас, разбира се. Не случайно с прането на черката застанах от другия бряг, защото не исках останалите змии да ме ухапат. Ти, моме, ще се давиш или ще переш? Вие ми издърпахте чергата. Много бързо подейства обичая. Едната змия тръгна да си ходи. Айде, моми, да проснеме. Готово е. Да си измиеме ръцете. Айде. Айде. Аз като най-възрастна и стопанката на фермата, моята задача беше да приготвя зелника. Жоре, сам мисля зелника да го направя не по традиционна рецепта, по една моя. Аз слагам в корите отстрани яйца и сирене. По принцип класическия зелник се прави само с надиплените кори, които ги изсушаваме леко, слага се в средата зелето и така се пече. Но хем за да е по-вкусно, а и тайната е няма как да не го харесат. Както каза Дешка, щом има сирене и яйца, значи всичко е наред. Сега, Алекс, ако бяха избили масълце да го намажеме, щеше да стане супер. Готови сме да печеме. Единственото смислено в този обичай е, че ще има зелник за всички, а той върви с вино. Зелник ли е, празник ли е?